Здравейте! Здравейте! Днес ще говорим за елиптични орбити. Сателитът не винаги лети в кръгова орбита. Понякога прави елипса. И това е супер полезно. Същото е и с планетите около Слънцето. И те се движат по елипси. Земната орбита е също лека елипса. С два центъра. Единият от които е Слънцето. А коя е най-интересната орбита? Това е орбита от тип молния. Най-близката точка до Земята е Перигей. Най-далечната – Апогей. И да, близо до Земята сателита е по-бърз, а далече по-бавен. Затова при Апогей сякаш зависва. Това ли е трика да стоиш повече време в една и съща зона? Точно! Това се използва при специални орбити за високи географски ширини и полярни райони. Движението по елипса се описва от законите на Кеплер, германски математик и астроном. Сборът от дължините на двете отсечки винаги е един и същ. Нашия въпрос: къде е по-бърз сателитът? При Перигей или при Апогей? Отговорете в коментарите. А за домашно, намери пример за елиптична орбита и напиши за какво е полезна. Това е АО-7, сателит, направен от радиолюбители. Изстрелян е през 1974 година и трябвало да живее няколко години. През 1981 батерията сдава багажа. Но съвсем неочаквано през 2002 се събужда и пак работи със слънчева енергия, като космически ретроретранслатор за разговори. И днес може да се свързваме с други радиолюбители по света. Очаквайте в следващия епизод. Наклон на орбитата.